Само да видя. Вижте един селянин как си мие уръцете. За вечера през нощта. Някой да ме снима и се балю майката. Козунака с това, а това какво е, бе? А това какво е? Чекай! Чекай да видим какво е. Мазало е, вижте тук на камерата. Само рибката ли го стана? Ами да. Вижте го млекото. Чекай. Човека си удари на со. Така. Оп. Вижте как си отваря печката. Чакай да си вземем камерата и да си видим как ще си затоплям. Да, вижте. След като го го слага на 2 минути, ето вижте. И ще се подготвя да яде. Вижте тук. Вижте как си папа. Не. Даже вижте. Вижте сега как ще си разбива мътеницата. И ще си тества стария айран. Взима това за контейнера. В контейнера. И си... хляб! Куреве! Оп. Ето. Тук малко хляб. Ама е старата трапеза. Тук ни вафлички.
Малко тъмно. Вижте, Исус Коч, бе. Коч холдинг, бе. Така. Вижте тук Коч холдинг. Останаме манчета ли за горе, бе? Така, 6 минути. Добре, благодаря ви. Вижте сега как ще си оправям там, как сам ще си оправя. Коди, бе. Се опита сам да си оправя леглото за нощния режим. Благодаря ти. Тук ще се опитаме да снимаме. Да, бе, това не. Ще снимаме, ще се опитаме това ви. Далече. Така. Това тук е един Исус Христос, който... Давайте, близо. Така, добре. Омега Транс. Трябва да идем от тук. Колеги, без осветление. Може ли на собствено осветление? Омега Транс такси, колега. На собствено осветление. Колеги, може ли на собствено осветление да се опитате тук да... Колеги, на собствено осветление... Значи, да, тук да снимаме трапезата. Да, наистина осветлението му е много... Добре. Значи това му